знам дали някои от актьорите, които са имали честа да станат пред вашата камера, дали са пропуснали да ви кажа, че в Пловдив винаги е хубаво. Пловдивската публика е толкова високо недостижима и толкова изискваща и очакваща и съответно много награждаваща, когато си се представил добре, така че как да съм? Върх на върха съм. Мисля, че тук на пловдивска сцена актьорите идват като, как да кажа, като на изпит, като на една по-специална трибуна. По-височко някакси. Поне за мен е така. Това мога да кажа единствено за публиката на още един град, защото всичко това има обяснение. Публиката тук е отгледана, възпитана, изучена да изисква високи постижения. Не можеш лесно да я залъжиш. И това ми е страшно приятно, защото е предизвикателно и защото е смело. Да играеш в Пловдив си е смелост. Това да си с режисьор на сцената, все едно да си с треньор на футболното игрище, нали се сещате колко е отговорно. Много се радвам на късмета да мога да се срещна с него на театрална сцена и като режисьор, защото му имам доверие, защото знам, че няма да ме подведе и че е толкова взискателен, че мисля, че ако Нешка Робева е критерий за най-страшната треньорка, Асен може да бъде учител на Нешка. Много е строг и взискателен. Как се чувстваш след тази постановка? Играйте страхотно. Виж, много съм ухилен всеки път. Да. Защото края на постановката е жесток. Самия режисьор има някакъв сантимент към това да ме гледа как се смея по сцената. И той го напрочно го прави. Само ме размива докато играя. Мисля, че изпитва някаква възбуда от това. Е, такова, да види как хората ми се смеят, че аз не издържам и се смея. Аз в принцип много държа хапе бузия такова отстрани. Обаче той стои срещу мен, не се вижда толкова хората, защото е легнал и само ми прави смешки. Той се смее и той е така обръстен настрани. С три очи нещо прави там, крие се, ама не, смее се много. И е, сега си казахме, викам много смешно. Викам да, много е смешно, като ме размиваш така. И дори в едно интервю той го призна. Знаеш ли, в едно интервю призна, че нарочно го прави. Хобито му е да размива Калин. Защо не се занимава с публиката? Не, се занимава. Накрая на пиесата това му е като фикс идея да ме размее. Да измисли всеки път нещо, с което да го извади от терапия. Да, аз в принцип е такъв много държа, много и не. И днеска пак така. Така че единственият, който си позволява такива работи, е самия режисьор. Волности, нали? Да, кажи си го волности. Защото те ме питай колко пъти сме импровизирали, аз казвам, че съм като дресирана от змия мишка. И аз съм мишка, си бетон, аз не обичам. И не мърдам обичам. Никъде, обаче не си ми, който подскача по сцената и си позволява. И той си го е направил, той си за това си позволява. Чувствам неспокойно. Ай, сега кажи, какво друго смяташ да правиш или да не правиш? Ай, няма да кажа какво смятам да не правя. Ама съвсем ще имаме още едно ново представление съвсем скоро. Ще го представим. Ама няма да говоря за това, защото може би... Абе, чакайте го скоро. Чакайте го скоро, то ще се разбере. Ние не крием, просто така се страхуваме, че когато много шумно си говорим за плановете, те се осветяват. Затова по-добре, по-кротко, по-смирен, по-умно и по-точно. Пау! Десетка. Е, почнал си и ти да звучаш. Пау! Не, спряла съм. Ти казах на нас, не. Спряла съм даже, ами виж сега. Има други какво да ви кажа. Това развише, това е като са ти имотиконките, нали си пишеш, пиши вече, има имотиконка, която изразява какво искаш да кажеш. И ти говориш и брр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 рr Вижте какво. Много ми беше приятно. Благодаря ви за вниманието. Чао!